Здравейте, аз съм Димитър Димитров, а това е риболовното време за губене. Има една категория въдичари, за които е от изключително значение сливането с голямата природна картина, за да видят и най-малките детайли в нея. Тези хора изучават насекомите, за да могат да практикуват интересен и динамичен начин на риболов. И днес възнамерявам да открадна малко от техните познания. На първия национален събор на риболовците с изкуствена муха ще се опитаме да усвоим това изискано въдичарско хоби. Ще ви покажем демонстрация на най-висшето изкуство на обсебените от този риболов – саморъчната направа на примамки за пастърва и щука. Ще участваме в тайна операция за зарибяването на голям язовир с трофейни шарани. А накрая ще ви покажем кулинарна рецепта с вкус и аромат, на които никой не прави опити да устои. Първи национален събор на риболовците с изкуствена муха. Мухарите са интересна порода въдичари. Обикновено търсят най-чистите и най-трудно достъпните течения на реките. Там практикуват и своя древен ритуал – да ловят риба, надлъгвайки най-мощното й средство за защита – зрението. Трябва да разбера как става това. Кой би могъл да ми даде пръв урок, ако не самите риболовци, практикуващи въдичарството с шнур и изкуствена муха? Понятието fly fishing не е просто модерна англоязична фраза. Това е риболовно изкуство, което набира популярност у нас. И за всеобща изненада се оказва, че може да се усвои дори на зелено футболно игрище. В края на април в подножието на Стара планина край Карлово 6 клуба от страната се събраха на първия си национален събор. След като през месец ноември миналата година беше създадена Федерацията на риболовците с изкуствена муха, събора получи историческа стойност, като отправна точка на организираната дейност и обединяването на клубния живот. Мухарски риболов е една магия. В англосаксонските държави се приравнява като религия. В англосаксонските държави дори се изучава като дисциплина в университета, тъй като се счита за недопустимо един джентълмен да не може да говори за мухарски риболов. Ето това е началото. Дори на думи, риболова с муха изисква по-специално отношение. Само с приказки за размера на опашката и окото на изтърваната пастърва няма да мине. Това си е хоби, което включва освен рибарския магазин и библиотеката, а също така и малко сухи тренировки. Упражненията по замятане, наречени кастинг, са задължителни. Те са своеобразна подготовка за всеки. В тях се влага голямо старание. И ако човек никога не го е правил, може да се почувства много зелен. Във всеки смисъл на тази дума. Защото и с 2-3 години стаж може да се окаже все още подрастващ в този риболов. Все пак в началото на всичко е страстта, желанието да се научи нещо ново, да се възприеме като красиво и да предизвика емоция. Първо трябва да се влюбите, значи трябва някой да ви подхване, да ви зариби, да ви влюби в спорта. От тук нататък четенето и тази сухата работа, тя си идва, тя е необходима, за да знаете какво да правите на реката. Всъщност трябва да се запознаете с това нещо, да вникнете в него. Не ти ли доскучава тук сега на тревата да правиш единствено сухи упражнения? Ами не, то с много хубаво усещането да усетиш как се натварва пръчката, как изстрелва и ти дръпаш шнура от ръцете. И така може да се, както виждаш, тук всички се хващат първо въйците и после всякакви други неща. Това ли е твоята любима играчка? Да. Един мъж трябва да има играчки, но това е една от любимите ми играчки, да. Колкото и да е необичайно, с такава практика на муравата започва всичко. Хване ли те веднъж този риболов, всички други отиват в историята. Всеки, който има щастието да наблюдава рибата в естествената си среда, именно как тя скача да хване една муха във въздуха, която е невероятна красота, една пастърва, се стреми да съхрани тази река, за да го изживее това още веднъж. Дори в чужбина, когато си станеш член на клуб или пък получиш риболовен билет, дори ти дават подарък пластмасова чашка, което е един, между другото, ако се замислите, много хубав, красив намек, че вие отивате там, където може да гребнете от ръката и да пиете. Никой не го прави, разбира се, но живееш с тази идея, че отиваш на някакво чисто място, където, ако желаеш, би могъл да пиеш дори от тази вода. Желание, тренировки на зелено за усвояване на замятането, малко биология, ентомология, екология и като усетиш удоволствието от примката във въздуха, от самата върица, от мухите и презентацията им на реката, ставаш различен риболовец.
Така мухарството печели все повече привърженици. Хора, които искат по различен, задълбочен и динамичен начин да разберат и природата, и риболова. Мухарският риболов е най-възможното приятно изживяване като хващане на риба, защото е единственото нещо, което ви осигурява пълно сливане с природата. Тъй като самия начин на замятане ви принуждава да внимавате в себе си, да се научите да разбирате природата, да сте вглъбен. Изключително интересно е, защото този шнур върши работа и на уловото в нормалния риболов, и на плувката, а цялата идея е да задвижите линията шнура с такава енергия, че да стигне надалече, а когато стигне надалече, да спре. И е това пухче, което съм си вързал аз в момента вместо мухичка, защото е за тренировъчни цели. Това пухче нежно и внимателно просто е така от вятъра да падне. Риболовът с изкуствена муха е сравним само с голфа. Понякога един наръч въдици следва въдичаря, за да е подготвен за всеки различен нюанс на това изключително динамично и забавно хоби. Дългогодишните рибари казват, че в градацията на това усъвършенстване манията е неизбежна. Аз не случайно казвам лудост. Ние наистина си говорим помежду си, че това е лудост. В един момент човек, когато има 3 въдици, е абсолютно достатъчно. Само, че лудостта изисква една по-особена, със и толкова по-дълга, обаче различно е, да, и трябва и 4, и 5, и 7, и накрая става лудост. Преди тренировките за риболов с муха да са взели напълно разума на тези изтънчени и интелигентни хора, ги помолихме да ни представят и тежката артилерия за тяхното хоби. Малко познати въдици, които сега вече стават обект на интереси у нас. Демонстрират ни ги едни от най-запалените мухари, с дългогодишен опит и познание, достойно за благородна завист. Това са видове пръчки за вид риболов, който оригинално е измислен, нали, в река Спей в Англия. Там по необходимост просто условията на реката са такива, че на брега има доста растителност, няма възможност за оверхед кастинг, смисъл над главата, за развръщане на шнур. Това е необичаен риболов на муха, защото се практикува с големи пръчки и е за големи риби. Хвърля се на много голяма дистанция и с голяма тежест. При това с минимум усилие. Идеята е с техника и с тия приспособления да може да се постига целодневен риболов и е така ефективност една много голяма, за големи риби съответно, защото тая пръчка помага да риболовства, да се вадат риби с много по-големи размери, отколкото ние сме свикнали тук в България. Като цяло, риболовът на муха се възприема за висшия пилотаж на величарското изкуство. Който хване такъв тъкъм, почти сигурно преминава през духовно и морално преобразяване. Другите видове риболов просто губят смисъл. Аз нямам никаква представа защо хората ходят на друг вид риболов. Опитам се да съм демократичен, нека да вървят, но всъщност за мен всичко друго е безинтересно. От средновековието непрекъснато се върви към риболовно усъвършенстване. Живота и хобито да стават по-лесни, а тъкъмите – удобни. Днес вече има и специални училища, където всеки може да се научи лесно на основните техники и правила. Тук трябва да отбележа една мисъл на великия Айнщайн, че ако не можете да обясните ядрената физика на 6-годишно дете, значи защо не разбирате ядрена физика. Ето, при мухарския риболов е абсолютно същото. Инструкторът трябва да вижда къде бърка човека, който иска да се научи, за да поправи грешките му. Когато подадеш шнура, центъра на реката го тече по-бързо и го влачи по-бързо. Съответно, края му изостава. Тогава се получава центъра на шнура дърпа края на мухичката. Тя започва да се движи по-бързо от другите. Рибите моментално разбират това и не я закачат. Никога няма да клъвне. За мен това беше непреодолим проблем. Докато не ми показаха, просто се прави един хитър номер на предварение. Средата не се пуска шнура право, средата се пуска малко срещу течението. Имаш 4 секунди, докато се изравни. През тия 4 секунди следва атака. Адреналина се излива с чаши от такъв момент. Изкуствената муха е много повече от обикновен риболов. Той е свързан с постоянно търсене, развиване, мислене. В този риболов има норми, има етика и правила. Мухарите уважават рибата, уважават и колегите си.
А мухарският риболов кара хората, които го практикуват, да мислят по-философски за нещата и да разбират живота по различен начин. Именно това ги е отделило с течение на времето като една по-особена категория хора. Това са хора, които се наслаждават на мига и на самия контакт, защото никой не ти е виновен, ако ти не можеш да хвърлиш и цопкаш силно и рибата не ти клъвне. Ти това го виждаш. И във всеки един момент ти това го усещаш. Риболовът с изкуствена муха е неподправена, всепоглъщаща и обсебваща страст. И се възприема от самото си начало за най-джентълменския двубой на риболовеца с рибата. При обикновения риболов имате една тежест на едно влакно, което пръчката засилва. Вие си отваряте пръста и то отива на 100 метра. Слагате, отваряте си една бига и чакате да ви клъвне. Рибата се хваща сама. Докато тук самото хвърляне е поезия. Вие един път, като започнете да хвърляте, оставате като омагьосан. Гледате тази красива примка във въздуха, която се нарича торба на жагон. Стремите се да я направите колкото се може по-мазна и по-красива и това ви доставя такова удоволствие, че има хора, които се занимават само с хвърляне, дори не ловят риба. Риболовците с изкуствена муха са първите стигнали до извода, че една риба, колкото и да е голяма, не трябва да бъде унищожавана. Защото по този начин се краде щастието на колега, който идва след това на реката. В един вир не могат да живеят безброй риби. И мухарите първи разбрали, че улавяйки и приготвяйки ги за вечеря, на другия ден няма да има нищо за хващане. Така от средите на тези риболовци в Англия се заражда цяло движение, наречено хвани и пусни. Изключително хубаво е, когато установиш, че си по-умен, по-умел и по-хитър от рибата и я хванеш. Двойно по-хубаво е, когато я погледнеш, снимаш я и я пуснеш. На два пъти се чувстваш велик. Първият път, защото си успял да излъжеш, втория път, защото си подарил живота. Всеки риболовец, който признава и приема това достоинство, може да стане мухар. Моля ви, никой от нас не е чак толкова гладен, че да убива рибата и да се храни с нея. Хващайте ги, поглеждайте ги, снимайте ги, внимателно ги пускайте, връщайте в реката. Не заради друго, за да можете утре пак да я хванете. В сравнение с останалите риболовни клубове в България, тези на мухарите са може би най-малобройни. Но това, което мотивира членовете им за работа и привличане на нови попълнения, е потенциала на българските реки. Богатство, което те добре познават и са готови да защитават и развиват. Мухарството е философия, но и бизнес, от който живеят цели държави. Сега се правят първите по-сериозни опити да се развие и у нас с възможностите, които отваря новата федерация. Структура, която на първо време обединява 6 български клуба за риболов с изкуствени примамки. Всичките, естествено, сме с еднакъв устав, сходен, който се различава буквално с запетайки, опазване на околната среда, стремеж към повишаване на рибното богатство, стремеж към популяризирането на мухарството като спорт и като начин за прекарване на свободното време и, разбира се, контактите с държавните институции, които това е най-важното нещо, тъй като България в това отношение е изключително изостанала страна. И в този риболов водещата сила е любопитството. Желанието за среща с реката, намерението да бъде опозната и разучена, да се види живота под повърхността и над нея. Тогава риска от заразяване и окончателно преболедуване на цялата лудост, наречена риболов с изкуствена муха, става 100%. А симптоматиката на заболяването не може да се сбърка. Време за губене продължава с творчеството на риболовците с изкуствена муха. Наблюдение. Това е най-важното условие за всеки мухар. За да има успех, той трябва да познава насекомите и с помощта на пера, козина, конци и други подръчни материали да ги пресъздава. Това е изкуство. И то в миниатюра. Всеки риболовец, който сам си прави мухите, е достоен за уважение. В средите на хората, които практикуват това хоби, няма по-висока атестация за постигнат резултат от ефективно работещите примамки,
А те могат да бъдат най-различни – сухи мухи, нимфи, стримери. Разнообразието им е толкова голямо, колкото е богат и светът на насекомите. На първия събор на мухарите видяхме тайните оръжия на истинските майстори. А те ни се довериха и ни демонстрираха как се правят. Тази еднодневка се е доказала през годините, които лова на нея. Откраднах я от едно руско списание Нахалист, което Данчо спомена преди малко. Един млад руски риболовец я беше показал как я връзва там. Ето това е тайното оръжие на семейство крилови и то се показва за първи път пред погледите на любители мухари. С тази примамка Даниел лови липани на река Дрина. В момента правя тялото на мухата. Сега ще сложа крилцата, които се правят от СДС. Това е един материал, който се добива от масната жлеза на патицата. Там растат тези пера. Те са с изключително голяма плаваемост и спомагат за доброто плуване на мухата. Сега взимам малко дъбинг, за да оформя торакса или гърдичките на мухата. Като обръщам перцата от СДС, така че да стане отгоре като балонче, което спомага за добрата и плаваемост и правилната и плаваемост. Защото е много важно мухата да плува с крилата нагоре по плътността на водата. Защото ако случайно се килне и падне настрани, рибите не я искат. Тази муха се доказва, фащал съм риби навсякъде в цяла Европа с нея. Не изглежда нещо особено и трудно за правене. Ето това беше специалният подарък на Даниел Крилов за предаването Време за губене. Успешна муха, вързана за по-малко от 3 минути. Това е една от най-добрите имитации на еднодневката. Дори риби, които не събират тази муха, се дигат и я взимат. От невероятни материали може да се направи муха, с която да бъде надхитрена и най-капризната риба. Но не си мислете, че това е територия запазена само за мъже. Както риболова с шнур може да се практикува от смели дами, така и муховръза може да е хоби за нежния пол. Разбира се, ако има кой да показва. За съпругата на Даниел, Михаела, това е съвсем ново изживяване. Става само, че моментът с връзването е много труден. Може би мъжете имат повече търпение за тия неща. Аз специално много се изнервям. Михаела старателно следва всяка стъпка, която й показва Даниел. За двамата и риболова и муховръза са семейно хоби. Неразбираемо за някои, но за тях е обща страст. Увлечение, което споделят без да се интересуват какво мислят другите. Занимание, което ги събира и държи неразделни. Един път отидехме в Сърбия на река Гранац при нашия приятел Саша Рока и моята жена, с която се гордея, хвана две пастърви, едната 45 см, другата малко по-голяма. Спомняш ли си този момент? Тук добре ли? Да. Беше много приятно. Мисля, че никога няма да го забрави. Не, донави го. Изпитанието за Михаела завърши с успех. Младата жена върза муха, която Даниел оценява като направена за състезание. А ако се окаже успешна, тогава самочувствието на риболовното семейство ще бъде затвърдено. Така както при стримерите, име на истински експерт защитава Росен Велев от Русе. Неговите примамки са уникални и разработени специално за щука. За щуката малки примамки няма, колкото по-големи, толкова по-добре. Някои от стримерите на Росен Велев наподобяват гризачи и за тях се говори като за истински риболовни шедьоври. Обикновена е ленова козана, която се върза на куката. Съвсем лека. Как успяваш да я метнеш? С висок клас мухарка и шнур. Значи всичките тия примамки се хвърлят от 8-9 клас нагоре. Висок клас. Аз работя предимно с 11, което е пък прекалено високо, да кажем, че на мен е добре. Росен лови щуки на Янтра и по Дунав. Не крие, че обича речния риболов, който за него е най-красив. Казва, че няма нищо по-приятно от това да видиш атаката на най-агресивния воден хищник. И това да се случи на стример, примамка, която има предимство и пред блесната, и пред воблера. Най-малко дърпане, дори 5 см да се дръпне с шнура, играта му е невероятна. Тоест може при съвсем бавно водене, т.е. при капризни риби, които трудно може да ги провокираш, това нещо работи прекрасно. Ето какво прави мухарския риболов толкова интересен.
вечното развитие и постоянната жажда за знания. Понякога са нужни десетки години, за да се достигне до ново познание, но това не отчаива мухарите. Напротив, мотивира ги отново и отново да говорят за своето хоби с вдъхновение.